Здравейте, вече сме в Крайова. Сега пътуваме за коледните пазари. Настанихме се в апартамента, в който ще отседнем тази вечер. Мисля, че снимах клипчета, за да ви го покажа. Доста е голям, просторен, хубав. Има 3 спални, хол, кухня, баня. Супер е и е в една малка кооперация, която е чисто нова, построена много скоро. И сега отиваме на коледните базари и много се вълнувам, защото те са изключително известни, с много светлини, много елхи и различни забавления, като мислям да се качим на парзалката с кънките. И да, много се вълнувам. Ще ви снимам всичко, което мога, за да преживеете и вие с нас цялото това прекрасно преживяване и изкарване. Снимаме. Добре. Снимаме. Вече сме тук. Ето отзад зад нас се виждат елхите и самия коледен базар. Вече и спряхме, като беше едни доста сложно, тъй като не успяхме да намерим парко места. Търсихме доста, накрая спряхме пред един блок и се надявам да не ни направят проблем за това. Има огромни задръствания, така че ние може би бяхме в задръстванията около час. Не, по-малко е, част беше търсенето ни за паркинг. Да, в принцип да. И сега отиваме, за да се разхождаме. Доста е студено, така че ако ще идвате, си предвидете да си носите и шал, и шапка, и ръкавици, и топли дрехи. Ами аз съм с ръкавици и на мен така ми е добре. Така че, да. Започнахме с разходката, за да ме виждате Виенското колело и сега отиваме на един от площадите, за да видим, мисля, че е площада на на красавицата и звяра и да разгледаме него. Палачинка вече и опитваме се да намерим ледената парзалка. Айс скейтинг. Айс скейтинг. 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 We are looking for ice skating. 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 Да, ти хареса ли ти? Да, много ми хареса. Беше страхотно. Много красиво, много яко, много светлино, готино шоу. Мисля, че минахме площадите, обаче все пак продължаваме да се разхождаме, защото е доста рано още. Мисля, че няма 8 часа. И е много красиво, наистина. И не е толкова студено, колкото очаквахме. Стигнахме до третия последен ден, в който сме в Румъния. Вече сме някъде 11 сутринта на 29 декември и ще тръгваме за Видин, откъдето всъщност ще минем с ферибота, тъй като в Никопол разбрахме, че има някакъв проблем или се чакало много дълго, не съм много сигурна и трябва да минем през Видин. Така че да,
И сега изкарваме колите с едно кафенце капучино и отиваме към Видин. Вече сме на границата, където ще фанем ферибота за Никопол и чакаме. В принцип трябва да тръгнем в 3, ние сме тук от 1:30. 4, моя грешка. Имаше едни кученца до преди малко, мисля, че ще съм ги снимала, ще ви ги покажа в клипа, ако вече не съм ги сложила. И ги нахранихме и бяха много сладки. Аз даже се разплаках, защото ми става много гадно, че са на студеното и че няма кой да ги нахрани, няма кой да ги погали. Ама няма какво да направим, така че...